bairur, bairur mutxago Eta dezkoro printzo Ima matut but mangeu Tu ke jivine Super.
шеф. Диджей, чуй ме, стоко човек. А на моя новия трак всички избухват пак. Вау! Танци, манци, супер купон и подаръци милион. Ех да може всеки мой ден да ми един рожден. Имам си рожден ден, не съм супер звезда и искам да си правя само готини неща. Фойерверки и балони, тонове бомбони, кой е най-големия сега? Имам си рожден ден, не съм супер звезда, правят ми се много, много луди неща и всеки ми се кефи, толкова съм хепи, а партито ми Да си
Иво, ти играе в кар парка. Ай, Иво. Гледайте баба там. Вижте? Вижте баба тук. Вижте баба. Лудория. На баба лудорията. Я ходи там, я. Ева, баба, е така. Браво! Браво! Браво, баба, браво! Браво, я не. Ега. Не. А бо църдяйте една хапена, да? Не. Ети балони, ети балони. Ты тут, это я. Я вам сейчас скажу.
Дръжте се, бой! Не може Ай,
Where is Pepi? Mete se malo kode. Mese Ivo. Се видиш ли, Иво? Нека се се видиш. Нека са бръжка, бача, бръжка, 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 Ай, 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 ай
Oh,
Vai, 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 vai
Дръж, Ани, дръж. Къде са другите да играят с тебе? Викнем ги. Абе, още не играйте! Пепи, Пепи, брати, брати Пепи. Айде, играйте малко. Айде, една снимка, една снимка. Ара, се вече! Ето тук е лаше. Не, не, тук е. Ева, ева, Пети! Една снимка само. Ще го изпуснеш. Happy birthday. Ай, ви дарам, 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 ай, ви дарам
Άρα, Άρη! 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 Дай, дай, дай!
Мали войни? Да. Ne?
Babo. Ева, ти си среден дедо ти. Не, сте се населне, да? Аз съм мала Пепи.